Здравейте, хора! И добре дошли в нови клип, където днес ще играем на Отвътре навън играта. Както знаете, излезе новия филм и може аз тази събота да го гледам. Така, имам много за разказване и заради това ще се опитам да го съкратя. Тази игра е много забавна. Първоначално правилата на играта са... Момент, чакайте само. Аз гласувам. Правилата на играта са, че трябва да изчистим някои спомени на Райли и така. Тук в началото сме с радост, след което сме с тъга и после бяслот, отврат и страх. Ако се чудите къде са новите... Ако се чудите къде са новите геройчета, ето ги тук. Аз съм също на първо ниво. По принцип вчера играх с моята майка и ушко минахме, ама не знам какво става. Но няма значение. Не им знам имената на български, но знам ги само на английски. Ако искате ще ви ги кажа. Това е Anxiety, Ennui, Envy и Embarrassment. На български не знам имената и така. Нека да започваме с първо. Ще бъдем с Ennui, понеже тя ми е любимото геройче в Отвътре навън 2 и така просто, понеже тя е почти към едно с мен. Буквално аз почти всеки ден си умирам от скука и тя има бритон, хора. И аз имам бритон. Така. Тук в началото е много трудно, хора. Дават ни с 40, но ще разберете, че е много трудно. Така. Даме това оранжево, освен тук да слуша. Добре, сега трябва да оценим това оранжево. Но за това после. Good job. Wow. Чакайте сега. Аз от тук не мога да оцеля. Не мога да оцеля. Нищо. Да, това нещо е. В хора, предсакани сме. Не може да го ударим. Какво? Искам да го направя някак си. Така. Аз ще го отседа в другото, чакай. Не, то се залепи там, нищо. Бе, ето тук ще попадам това. Добре. Има да съберем 18 такива геройчета, хора. Не знам. Не знам дали ще успеем, хора, но ако успеем, праскайте лайка! Не, трябва ни розов. Трябва ни 2 розови. Така, ще се опитам този да го направя по-кратичък, понеже така, по причини. Ще използвам, ако не е тук розов. Съм сигурна, че трябваше тук да са. Бе, както и да е да продължаваме. Защо не трябва никакво розово, брат? И тук трябва розово. Тук сега ще боднем и ще вземем такива вече. Така, както е. Пазваш тук, не знам. Добре, тук. Добре. Супер, сега трябва някак си да оценим това. Супер, много сме точни. Сгълнуват да не може. Затова ще пробвам. Ето тук пробвам това. Супер сме, хора. Много сме добре. Повярвайте ми, тази игра е много трудна. Изглежда лесна, но не е лесна. Повярвайте ми. Това не знам как го оцелих, хора. Не знам как го оцелих това. Аз мисля, че се оцеля другото. Ой,
наближаваме края. Ами предлагам тук да слушам. Трябваше поне да видим. Супер сме хора, супер Good сме. job. Wow. И те ни похвалим. Ама защо ни давали лава? О, да. О, пак аз си лава. Нищо няма значение. Оф, сега те най-много ги мразя, защото имаме тук да познаваме цветовете. Брат. Аз как се очаква тук направо, бе? Не. Сега да го подна това е тук. Не. Как? С 14 сме, ама ще спомня това тук да го подна. Не става. Хора, нямам никаква идея как да направим, за да праскате лайк бутоните. Да. Това вече. И как преди малко влезе? Ама не, хора. Под 10 сме. О, не. Може да не успеем, хора. Мале, много ме е страх, хора. Честно. Не. Без да исках. Хора. Ма то само ни дава оранжево и лилаво. Сега е най-трудната част, хора. Сега ще остане само едно. Сега пък как да го направим, хора? Не успяхме. Хора. По принцип мога да платя да ме стане едно, така че ще пробваме. Good job. Wow. Добре, даде ни плюс 7. Не даде плюс това, добре. Хора, мога да успея. Хора, сега може да успеем. Нямам търпение. Хора, ще успеем. Хора, имаме шанс да успеем. Успяхме! Успяхме левел 1. Сега трябва да отидем на левел 2. Мале, отидохме на левел 2. Да, хора, успяхме! Това са защото се абонирахте и лайкнахте. Ако искате още такива ключи, не забравяйте, както казах по-рано, да се абонирате и да лайкнете. И да, чао!